Кой може да спечели в лятната промоция на Cinema City? Двойката, която се запозна в киното, приятелките, вярващи в щастливите развръзки, или семейството, което обича да споделя магията на големия екран? А може би самият ти? Билети, начос, пуканки, напитки, сладолед Familia Galaxy, пакет Toffee Caramel и освежаващ Heineken Silver. Гледай филм, вземи скреч карта и може да спечелиш една от 180 000 награди. Повече кино, повече награди, само в Cinema City.